Nope. Gotcha, bitch. Чай, мила, нека първо аз да се изкажа. Happy birthday, Иванче, исках да ти кажа с тези прости рими да ти се докажа. Жалко, че не мога да събера багажа към Бургас да направя абордажа. Много поздрави на антуража, много исках аз да се покажа, но ви, Юнилайфа ме отказа. Аре бей, цак, нищо пак не каза. Давай с разказа за джаза, бърз като зараза. В екстаза и така пак доказа с емфаза. Всички вас отказа, лош като проказа. Ваня ми подказа, че не иска база. Вика на нищичко не мяза. Душичките ви ще прегаза. Стига каква е тая фраза. Луцифера си ни ти, знаеш го това, нали? Всички сме прегърнати, за теб стоим обърнати. От тебе сме превърнати, обичаш ти възвърнати.